Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на пакта. Това трябва да е епизод 8 на нашия ванила сървър. И да, казвам ванила, защото, ако не знаете, пакта вече има моднат сървър. И може би ще сложа линк в описанието, ако не забравя, към този мод пак и към моя клип на него. Та, сега, виждате, намирам се на едно ново за вас място и опитайте се да познаете къде е това. Смисъл, да, няма да го показвам сега къде се намира, но ми кажете в коментарите къде мислите, че се намира. И как се е получило, според мен е доста интересно. Та, тук ще имаме ферми и така нататък, както ще има много стейчета. Тук има още едно стейче и даже има една стена между тях, да. Тази част тук вътре не е завършена все още и има доста работа, но направих е това дизайн, че просто ето тук сметнах, че ще е доста интересно. Особено ми хареса комбинацията на кафявата вълна с жълтия клей. И да, ето тук имаме едни стълбици. Опа, къде бяха стълбиците? Да, всичко е толкова еднакво тук. В смисъл, сега не знам, legitimate не знам къде са ми стълбите. Най-вероятно са ето тук. Ще познаете ли? Да, тук са. Да, сега ще направим една кратка рекламна пауза, защото не искам да видите локацията на това място. И отново казвам, опитайте се да познаете, като напишете един коментар къде смятате, че се намира в това място. И отново след кратката рекламна пауза се намираме в нашата къща. И както спомняте преди, имаше доста голяма бъркотия ето тук. Та, подредих малко работите и изнесох доста неща ето тук нагоре към нашия storage room. И също така искам да покажа, в смисъл, предния епизод имаше доста коментари, които казаха да направя туалетна. Та, ето това, ако ви прилича на туалетна. И така, естествено, телефона ми ще звъне точно в неправилния момент, когато снимам. Защото аз наскоро снимам доста често, нали, и точно когато почна да снимам, трябва телефона ми се скъса да звъни. Така както и е, това представлява нашата баня. Това тук би трябвало да е нещо като вана, по принцип. Както ще има нещо синьо, смисъл, те трябва да представлява вода. И ако си чуете наистина защо не съм сложил вода, тук отдолу имаме стена. Да, това е единствената причина и затова разчитаме на синия карпет. Това не ми трябва сега. Тук имаме туалетна, смисъл. Ако помните тези туалетни, бяха велики времена просто. И между другото, тук ще осъзнах какво е липса на тая туалетна. Та, къде да сложа копче за казанчето? Тук или тук? Нека го сложа всъщност горе. И да знам дали това бутонче ще изчупи картината. Би трябвало да не се изчупи картината, не знам. Надявам се. Та. Сега, нека пристъпим към следващата стая. Всъщност, да, тук има две врати, защото... защото и аз не знам. Но тук имаме още една празна стая, за която наистина не знам какво да измисля. Както виждате, подът не е много равен. Естествено, това може да се оправи доста лесно. Като си направим някакво планка, ето така, и направим така. Окей, отново. В смисъл, вече телефона ми не... наблизо, така че не би трябвало да създава проблеми, ако създава, вече така ще има доста тупаници. Та, сега, тук има картофи, окей, ще ги взема. И да, виждате, тук е що горе организирано. В смисъл, да, това е най-доброто, най-близкото нещо до организирано, което най-вероятно ще видите от мен, от моя страна, понеже моите честове са пълни с буклуци. И то не понякога, ами абсолютно винаги. И по принцип, аз когато видя един чест, първичната ми реакция е да направя ето това. И за това огромна част от честовете ми изглеждат ето по този начин. Добре, сега това тук за мен е подредено. Защото вижте как така има дърт, грас и така нататък. Да, схващате идеята, но... не са от хората, които си подреждат честовете. Та, тук горе, ако си спомняте, имаме също една част, където може би ще направя нещо като ковачница. Тук ще има анвил, разни работи, които са нужни за енчант, вънето.
И да, та сега искам да ви покажа едно нещо, върху което работих така последните няколко дена. И да, вече предполагам го виждате, е с това. Зе, това става просто тук, именно Карагьоз клубето 2.0. Так, ако спомняте миналия сезон на пакта, имахме една красавна постройка с едно водно колело, което беше точно до... До къде беше всъщност? Мисля, че беше някакъв океан, да. Та... То беше нещо като рибен ресторант. И сега имаме ето това нещо, което е 4 пъти по-голямо поне. И между другото е адски трудно за строене. Това, което виждате сега, всъщност... Да, не, предполагам, че не виждате нищо, защото е тъмно. Та нека спим набързо ето тук. Защото винаги утрото е по-мъдро от вечерта. И да ви покажа сега в детайл. За това става въпрос. Самото дървено скеле на сградата, между другото, за което не съм много сигурен, най-вероятно ще има промени. С това не бързам да слагам и самия клей. Та, това нещо, което виждате ето тук, ми отне 2 часа. И да, има още отзад, което не се е виждал тук. Но само това нещо ми отне 2 часа. И е доста странно, защото това всичкото е толкова просто. В смисъл, да, това са просто кутийки от дърво. Но когато нямам материали, защото това, виждате, тук е спурсовът, нали? Да. И наблизо няма спурс гора. Така че аз постоянно трябва да ходя да събирам дърво и да се връщам тук да строя и така нататък. Та, схващате идеята, това нещо тук отнема доста време и защо нямам опата в себе си, по дяволите? Окей, сега това ще е мъчително, но просто трябва да махна това блокче, защото ме дразни и то супер много. Та, сега мисля да направим нещо интересно и то е в... Ето тук е в основата на това нещо. Както виждате, те дървета тук най-вероятно ще трябва да изчезнат, поне ето тези тук. И тук долу ще има нещо като приземен етаж. Тук просто изкопах, за да видя докъде ще стигне това нещо. И тук имаме едно подземно езерце, което не знам дали искам да запазя. Най-вероятно няма да го запазя. Ще сложа просто един ред ковостън или какъвто и да е материал ето тук. И ето тази част отдолу смятам да превърна в нещо интересно. Понеже ще се освободи така доста място. И като заговорим за място, между другото, смисъл, да, тук бягам от проект на проект, но е малко така. Така като заговорим за място, извинявам се, че минаваме така от проект на проект. Ето това е едно място, което първоначално бях изкопал за голям storage room с автоматизация и работи. Та, в крайна сметка използвах по-голямата част от материалите за тези къщи там, които виждате сега. И тук всъщност имам някакви остатъчни материали. Бях напълнил колко 3-4 честа е такива с тон. И да, това е място тук, искам да кажа, че празно, изкопано и не знам какво да направя ето тук. Та, ако имате някакви идеи, моля да ги оставите в коментарите отново. Та, сега. Ще засилим към поредния проект. Всъщност поредния проект, по който работихме предния епизод. Ако спомните, започнахме да правим едни лозички на ето това място ето тук. Ако не сте го виждали, ето това представлява нашето място. И точно тогава казах, че ще довърша тези лозички, но в крайна сметка не ги завърших. И причината за това е, че нямах абсолютно никакви листа и честно казано не ми се фармеха. И да, ето това представлява цялото нещо, ако не сте го виждали. Та, смятам да го довърша, може би към края на този епизод ще го направят най-вероятно офкемера. И нещо, което искам да започнем. Да започнем още един проект. Да, започваме проект без да ги довършваме. Това всъщност не е никак добре, но искам малко разнообразие. Точно поради тази причина ще започна къщата
по-точно винарната, която ще се намира ето тук. И мисля, че имам няколко интересни идеи за нея. Да, ще събера малко материали off-camera. Най-вероятно ще довърша това нещо и ще направим една кратка рекламна пауза. Та, връщам се с малко. И така, дами и господа, отново сме тук. И така, имам малък прогрес, който искам да ви покажа сега, но преди това, мисля, че ми трябваше Spruce Wood. И да, между другото, освен Spruce Wood, ми трябва и Oak Wood, което е, може би, едно от най-гадните дървета за събиране към момента, защото абсолютно никъде нямаме ферма. И опа, тета видях. Опа, опа, опа. Не. Даже да не се доближаваш. Не, дей. Така. Всичко е наред. И господа, има прогрес, който иска да ви покажа. И като цяло, винарната, за която ви говорех, вече придобива вид. И мисля, че свърших повечето груба работа. Та сега остана само да я дооформим, да добавим малко детайли, като прозорци и така нататък, и покриви, най-важното покривите. И затова си подготвих един стак Spruce Wood и малко ок дърво, което няма да ми стигне за никъде. Но проблемът тук е, че няма ок гора просто на километри. В смисъл, обиколил съм тук в радиус 2000-2000 блока и просто няма ок гора. Като казах сега ок гора, аз съм изключително тъп индивид. Ето там има сламп. А слампа е направен от ок дървета, така че да. Значи, току-що измислих откъде ще събирам ок дървце. Та сега, ето това представлява нашата винарна към момента. Естествено, има неща, които трябва да добавя, например, ето тази стена тук. Няма абсолютно никаква цел. Та, ето това нещо тук ще бъде затворено. И като цяло, сградата ми харесва, защото има детайл, има дълбочина на самия билд. Има интерес самата сграда и това го постигна главно чрез различните нива, както виждате. Сградата е на много-много различни нива. И целта на това нещо е да привлече интерес. В смисъл, когато една сграда е твърде обикновена, просто може да направите като ето тези къщички. Различни нива и леко различни покриви. Защото това почти ви гарантирам, че ще ви оправи самия билд, ако не го харесвате. И аз пре малко, между другото, точно това на български. Та, пре малко направих точно това, защото реално самата мелница беше до ето тук. До ето тази колона, която виждате сега. И не ми харесваше. Та, реших да добавя тази стена, която е тук от Undesite, и тази колона, и в последствие реших да добавя тази малката стенчика там. Та, билда като цяло, да, има характер и естествено, когато добавим покривчета и абсолютно всичко останало, ще бъде милион пъти по-добре, но сега, нека се захванем, не си захванем с това нещо, като направим малко стъпалца и започнем от, да кажем, ето тук. Та сега ще направим едно малко покривче така, за да видя как изглежда то, и след това вече ще действам останалите покриви. Та може би нещо подобно, и ето тук вече то ще се смъква надолу примерно така. Дап. Всъщност, честно да кажа, нещо не ми харесва това нещо, но ще му дадем шанс все пак. И тук ще повторим това нещо, като добавим още малко покривна линия, ето така. И нещо, което ще направя, за да разчупя самия покрив, е ето това. Няма да се задолу самия покрив, ами
Дами и господа, след тази рекламна пауза, аз лично мисля, че има доста прогрес, който искам да ви покажа сега. Да, за това нещо, за тази винарна, отиде страшно много количество камък и андезайт. И между другото, как казах камък, ето тук, на това място би трябвало да имам още камък, защото той със сигурност ще ми трябва. Не, съжаление няма. Аха, ето го. Трябва ми смутстоун и друго, какво ми трябва тук. Така, като гледам, май нищо. Та, ще взема още малко перне. И цялото това нещо, освен че погълна да фулната и камък, ми отне бая време. За сравнително простичката постройка, която представлява. Та, между другото, ето това място тук ми изглежда много пусто. И със сигурност искам да направя нещо тук, за да добавя малко повече интерес. И да, отсреща се вижда карагиозовицата, която все още не сме започнали да действаме. По която все още не сме започнали да действа. И да. Защо забелязах, че ето там трябва да добавя още едно по-кръвче. Но това ще стане на по-късен етап. Към момента главен приоритет ни е тази винарна. И ето тук може да видите какво представлява тя. Смятам, че с ето тези лозички ето тук, цялото нещо се вписва доста добре в пейзажа. Та, виждате онова покривче там, което е точно на ръба. Да, това ще е може би най-крайната точка на самата винарна. Та, сега ще покажа цялата сграда, защото тя има доста чупки, направи доста промени от както последно я видяхте, все пак да, тя не изглежда така. И ето тук добавих едно помещение и ето тук добавих още две стечета, всъщност да, две. Ето това тук и ето това. Та сега също така ще ни е нужно спрус дърво, за да мога да довърша покривите. Но преди да започна да събирам дърво, искам да направя малко стени. И по-конкретно интериорните стени. Та, освен това, забелязах, че това покривче тук трябва да доведе малко насам, за да видя как ще изглежда. Защото може би ще е твърде много и ще трябва да се промени. Но за всеки случай нека го погледнем отдалече. Примерно от тук. Като цяло мисля, че това е твърде много там. Може би ще трябва да добавя още една чупка или нещо такова от ето, тази част, от този изглед. Та, да. Преди ден ще претърпи още бая промени тази сега, преди да започне да ми харесва. Та, сега. Нека се захванем наистина с интериорните стени. И като цяло трябва да предвидя къде точно и как ще идва мазето, защото главната част, в смисъл от главна, да. И да, чухте да правилно, това грамадното нещо ще има и мазе. Реално мазето не трябва, за да направим нещо декоративно, нещо като бъчви в него. И сега, като заговорихме за интериорни стени, мисля да затворя ето тук едно помещение. Примерно от ето тук ще се слиза към мазето и защо нямам торчове сега? Сещам просто колко зомбаци ще дойдат ето тук. Та, ще направим нещо подобно ето тук и може би една стена ето тук. Като цяло не знам какво правя в момента с тези стени, но просто искам да позатворя малко помещението, защото самата сграда, защото е твърде отворена. И някак си. Добре. Мисля, че имам идея. Та, ще ми трябва един крафтинг и оп, аз го имам направен тук. Този крафтинг ще ми послужи, за да направя малко стълби.
Да, мислех си аз, ако направим нещо подобно. И отидете тук да почват самите стълби за мазето. Ето така. Тук, дали, например, не може да направим нещо друго? Да направим стълби за втория етаж, но не. Най-вероятно няма да е възможно, защото тук покривчето е доста, доста ниско. И най-вероятно няма да стане. Та, може би ще преместим стълбището за втория етаж някъде тук по-навътре. И искам да позатворя също така и е това нещо тук. Но интересно как ще стане, защото вижте, самата форма тук не е правилна. Да може да направим нещо подобно. Е така. И тук може би още една стечка. Така. Та, тук се оформя нещо като коридор. Тук ще има врата. Тук ще има врата. И ето тук ще има врата. Може би ето тук. И всъщност да, това мисля, че е идеално място за да направим стълбище към втория етаж. Та, между другото, игнорирайте някакъв страничен шума. И това всъщност тук е. Да. Окей, вече мисля, че наистина имаме доста, доста, доста голям напредък. Та, целият покрив на винарната е завършен и сега ще ви покажа всичко отблизо. Та, реших да направя също така малко промени предимно по задната част, но ето тук отпред виждате, че всичко е завършено. А, всъщност сега видях този кълбостон там, но мисля, че изглежда доста интересно, така че ще го запазя. И ако ми хареса, може би ще направя абсолютно всички горни части, ето тук, където почва покривчето е така от кълбостон, защото преда контраст и не знам, изглежда интересно като цяло. Та, сега, ето тук, отзад може би ви изглежда като недовършено, но всъщност си е довършено, защото реших да направя плосък покрив поради няколко причини. Една от които е, че няма достатъчно място, за да направя ето такива красавни покривчета. И друго. Дами и господа, вече смело мога да твърдя, че сградата ни е завършена. И what? Тук ще забелязах, че крилата са прозрачни. What? Окей, отново се върнах на плотността. What? Какво беше това? Някакъв глич. Та, сградата е завършена и на нея е обзаведена. Та, сега ще ви покажа как изглежда тя отвътре. Та, когато влезем тук, имаме нещо като антре. И да, сложих този под само от ок дърво. Мисля, че изглежда достатъчно добре. Не мисля да го променя на сега, но може и да добавя някакъв детайл, примерно някакво килимчета тук таве. Та, която преминем ето тук, добавих ето тези арки, които смятам, че изглеждат фантастично и се връзват много добре с цялостната концепция на сградата. Та, това тук ще трябва да го запуша малко така, за да нямаме гости, нежелани гости, неканени гости. И естествено, когато влезем ето тук, имаме едно празно помещение, в което ще държим суровината, именно гроздето. И може би ще сложим някакви мелочки тук, нещо ще измисля нещо за декорация. Може би част от нещата ще бъдат направени извън камера, за да мога да ви покажа следващия епизод. И ето тук имаме нещо, което някаква стачка, която е 3 на 2 блока. И не знам за какво ще използвам. Може да направя нещо като туалетна тук. Да, мисля, че е идеална за туалетна. И навънка имаме доста шумящи посетители, които мислят да убият след малко. Та. Ето тук също имаме една такава стаечка 3 на 2 блока. И ето това е стълбището, което мисля, че се получи доста, доста добре, предвид колко просто е всъщност. Както виждате, това са буквално някои стъпала едно на друго, но изглежда фантастично. Чак фантастично не, но изглежда добре. Та, която минем от тези тук, това ще е нещо като главен офис нещо. И ето тук се качваме на втория етаж. Втория етаж, който не е завършен, най-вероятно ще трябва да подменя пода. Или да добавя някакъв карпет, може би.
Мисля, че ще е по-удачна в случая, тъй като границата между пода и тавана, смисъл, това има някакъв смисъл, е само едно блокче и ако сложа дърво тук и тавана ще е дърво, а не бих казал, че искам да направя нещо подобно. Та, също така, това тук е сградата с кулата, сградата с кулата, what? Това тук е кулата и мисля да измисля някаква стълба. Преди ще трябва някаква стълба, която все още не знам как точно да направя, но впоследствие реши да направя с това нещо тук и най-вероятно тук ще добавим един покрив, което е малко странно и не изглежда чак толкова добре, но ще може да използвам и ето това помещението тук и тук евентуално ще направя някаква стълба и както казах малко по-рано, мисля, че казах тук може да направя нещо като часовник. Та, да, това горе-долу представлява сградата и още няколко малки помещения, които не знам за какво да използвам. Та, мисля, че резултата е приемлив, в смисъл получи се доста, доста добре. Следствено малко торчове не са излични, защото може си имаме неприятели на по-късен етап. Та, това, дами и господа, мисля да бъде клипериното за... Аха, нещо пък е лист. Та, дами и господа, това ще бъде всичко от този епизод. Благодаря ви за гледането. Ако клипът ви е харесал, знаете какво да направите. Натиснете тези лайк или съответно дислайк бутони, ако не ви е харесал. Абонирайте се и завършвам съвсем скоро. Чао, бабо!